тая държава ползва ли някой изкуствен интелект? Ей, сега ще разберем. Здравейте, господа, ползвате ли изкуствен интелект? Не. Не. Ти? Постоянно. За всичко. Буквално. Ползваш ли изкуствен интелект? Много бързо. Не. Не. Не, като цяло. Госпожа, как сте? Добре съм. Ползвате ли изкуствен интелект? Не. Супер, много добре. Ползвате естествен. Естествено. Честито. Ползвате ли изкуствен интелект? Вие ми изглеждате като човек, който използва изкуствен интелект, така ли е? Да, благодаря. Силно сме против изкуствения интелект. Много лошо. Брат, никой не ползва изкуствен интелект. Ли си правиш? Използваме го, но много рядко. Аз не съм от тук. Момичета, използвате ли изкуствен интелект? Не, благодаря. Не занимавам се. Никой не използва изкуствен интелект. Ползваш ли изкуствен интелект? Постоянно, всеки ден в ежедневието, като ставам, винаги стартирам с изкуствен интелект. Но платената версия на ChatGPT или не платената? Не платената, разбира се. Ами ето това е написано от изкуствен интелект. Да, използваме. Понякога. За академични цели. А вие? Не. Каза нещо да ни ти пишат двойка, нали? Не, предпочитам сама да се стигна до изводите и нужната информация.